Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Интернет Кафе Симулатор. Преди да започнем и да отидем в кафето, ако искате още на тази поредица, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като се включите и камбанката, за да месите всеки ден. Да ви напомня, че ако се нуждаете от отстъпки в OZONBG, може да използвате промокодовете ми HEX22 и HEXPC22. И освен това, ако си търсите ефтини игри, може да пазарувате от G2A, като линк към техния сайт ще откриете в описанието. А за днешният епизод съм ви събрал цели 13 900 долара плюс малкото биткоин, който съм изкопал. Така, първото нещо, което желая да направя, е да купя от другите копачки. Защото имаме биткоин копачки, но нямаме ето от тези. За които ще ми трябва и видеокарта. Която обаче в момента малко няма къде да поставя май. Това спрейче ще го оставя тук. Всъщност, другото ще се върна малко по-късно за него. Купваме две видеокарти. Даже можем и трета. Не знам колко пари изхарчих, честно казано. Почти нищо. Това се оказа доста ефтино. Добре, да отворим кафето и това ще го складираме. Ето тук пък може и днес да купим втори етаж за кафето, който да го направим реално закопаене целия. Опаля. Добре, една карта. Втора карта. Охо, я гледайте още колко мога да наредя. Така, добре. Ще ги смъкна до, да речем, 8000 долара. И ще купувам само видеокарти. Спрейчета, съжалявам. А, той е по 500 едната. Окей. Трак так. На този му изкупих картите, то няма повече. Ха-ха! Супер! Невероятно! А! И нека отключим някой друг скил. Като ето това, за да не ме закачат. Плюс още един биткоин майнер. И то ми свършиха точките. Но нищо да е. С 5 видеокарти. Ще го включим да копае Етерум. Майко мила, това ще стане брутална копачка. Сега трябва да си видя лолита. Аз през това време мога да си отворя кафето, нищо не ми пречи. Къде беше? Ехо интернет? А, не. Между другото си платих за премиум антивирус, тъй като клиентите много се оплакваха. Добре, да снимаме лолита ми, готово. Два клиента веднага дотичаха. Нищо не пречи да печелим пари. Докато приготвяме нещо, което да печели още повече пари. Направиха и две поръчки, супер. Давайте да го въведем. Това копае почти двойно повече, отколкото двете ми биткоин копачки. 7C62E. Бум! Айде, готово! Въй! Изглежда брутално! Много яко! А я да видим реално какво копае. Това ми е по-интересното. Портфолио. Като гледам, отново май биткоин. Друго не мърда. Значи отново биткоин. Така, имаме сметка за плащане. За чистачката. Този краде. Няма да крадеш, ало. А така. Този си плати. Така. Аз през това време желая да си сетъп на този компютър. С по-хубави части. Така. Нова клавиатура. Нов монитор и нов стол. А тези тук трябва да ги продам. За да печели той някакви хубави пари. Добре. Този май. А, добре, платил си е. Стол, клавиатура и монитор.
Бум. Така. Ще си изръся 4 бона за това нещо. Майко мила. И аз предлагам да купя още една биткоин копачка. За лесни пари. Чакайте само този да го видя добре. Така. Само тези да ги продам на втората употреба. Че не ми трябват пък. Мога да върна някой лев от тях. Здрасти. Не беше кой знае колко, но върнах нещо. Така. Най-скъпата раница е 3000. Ох, живи и здрави. 3000 за раница. Направо ми е лошо. Тази ще я продам. 260. Просто ми трябва повече пространство. Е, аз съм господ. Добре. Мога да купя и някое спрейче, тъй като клиентите ми често се оплакват, че им смърди в кафето. И да отидем да купим още някоя друга копачка, като в момента парите са ми... А, 4500. Добре. Всичко е точно. Опаля. А, направо и тая, дай. Така съм тръгнал да се зареждам с копачки. Ай, направо да купя вторият етаж, за да го обзаведа изцяло за копаене. Предполагам, има и някой клиент, който има поръчка. Не, няма. Вау, чудно. Апгрейд. Купуваме вторият етаж. Купуваме едни колони. И парите заминаха. Останахме с 440. Направо невероятно, бих казал. А така, 500. Добре, че има и клиенти. Така. Охо, то чак тука се освободи място. What the fuck? What the fuck? Това са само стълбите? Окей. Това не го очаквах. Само стълби купихме реално. Той е пишело само стерс, а не етаж. Ами добре. Ай, сега ще ги съберем парите. Но интересно защо не са направили да има и копачки за други валути, не само за биткоин. Рокцата са ми паднали. След апгрейда. Копай, копай. Копай. Невероятна машинке. Охо, чай, аз съм забрал да включа и другия компютър. Ай, сега ще валят пари. Навън заваля. Ай, сега вече ще стане страшно. Значи за другият път... най-вероятно нещо от сорта на... Не знам. Може би 30 000. Ай, чайте да събери тези тук. Столчето. Бакшишчето. То това столче даже... То този сетъп направо даже мога да го направя ето насам вече. Че... Няма нужда да седи тук. А, и нещо много важно, от което клиентите се оплакват. Миризмата. Всеки път я забравям. Винаги смърди ужасно. Ай, тук ще ги нахвърлям. Опаля. А, всичко ли взехме? Да, той светна. Окей. Имаме две поръчки. Компютърът, който не се ползва, мога да му кача цената малко. Добре. Стана идеално. Часът е 12:20. Така. Кой не падна, не ме интересува. Продавам 3000. Последна поръчка. Същност даже не. Време е да го затворим кафето. Няма да работи извънредно. Купуваме това. Който иска да плаща, който не иска да не плаща. Всички да си ходят само че. Тук малко бъгна и тези копачки ми останаха в хладилника. Дали ще успея да ги извадя обаче? Не знам. Аха. Така. Добре, извади ги.
Просто е грозно да стоя там. Предпочитам да са на горният етаж. Така. Айде сега да ги наредим. Тази е свързана. И тази е свързана. Красота. Бум. Цели 4 копачки за биткоин. Готово. Всички въртят. Сега като докарам и другата. Опа. А тя дори в ръцете ми може да върти, невероятно. Всъщност вентилаторите насам, да. Уха! Красота! Вие представяте ли си това цялото да го напълня с копачки? Добре, кафето е затворено. Взимаме бакшище, затваряме и това. Взимам от сам. Утре ако ми дойдат сметки, няма пари. 900, а имам бе. Не е толкова зле положението. Но да, с една дума аз мисля, че вече остана само да харчим пари. То... освен да станем милионери, друго не можем в момента май. Опала, айде да видим сега. Колко биткоин сме изкарали. Я да видя сега. Какво се случва зад кафето ми? А, лицеви опори правят. Ясно. Ама, жена. Много странно. Абе, онзи кошаря, дали има някакви? Нови мисли за мен, не. Значи, единственият минус на тези игри е, че правят мисиите и по-точно по-различните неща да свършат много бързо. Сега, например, оценката на кафето ми е 2,2. Ама днес би трябвало да я подобря супер много. Така, като ще се погрижим за миризмата най-вече. Сканирането за вируси, което беше автоматично, е готово. Ляля. 28 долара. Мисля, че фалирах. Така. Два клиента веднага дойдоха. Красота. Три компютъра, да. Три компютъра са, така. Този иска допълнително време. Този си тръгна за 40 долара. Няма що. Аз тока не мога да си платя за толкова. Къде отиде, бе? Така. Оля. Даваме и на този пич допълнително време. Този иска лимитлес. Е, сега ще натрупат пари. Така, този 120 ще ми даде. Ще даде много хубаво, ако всички плащаха през терминала да не ме занимават. Я да видим как върви биткоинът. О, той е паднал супер много. Обаче се копае здраво. Значи, за едно денонощие, което дори не беше цяло, защото то реално не го зачита като такова. Някой ми откадна нещо май. Е изкарало почти 900 долара. А, не. Този е тръгнал да краде. Но не му се е получило. Добре. Ами, аз имам една идея. Гледайте са. Слагам машина. Ох. Тук заради лампата ли не мога да го сложа? Добре. Така, PlayStation машина. Компютър, машина, PlayStation машина. Така да ги наредя, за да се съберат максимално много. Само че... това защо пада, бе? Много странно. Ще трябва... никой да не сяда тук, като гледам. А, добре. Тук за една секунда само. Ще трябва този компютър да го разкарам. Опаля.
и да ги сгъчкам максимално много, за да събера колкото се може повече билдове. Добре, готови сме. Тук дърна клиент. Така, сега мога да си купя още една машина. Разбира се, ако имам пари. 1000, ами 1000 мисля, че няма да стигнат. Тъй като тя беше 1400 за Амазор. Надявам се да пуснат и нови неща, вентилатори. Имам климатик, аркадни машини. 1300. 1345. 1370. А, 1400. То всъщност това са различни игри. Това е състезателно, това е... Абе, хубаво е да има и различни видове, ама... Сега това като е една звезда, за какво ми е реално? Хайде някой клиент да плаща, че... Ей, сега си брал лайката. Не! Скъпия компютър! Ще гаснеш ли, бе? Майко мила... Добре, де, може да се наложи вентилатори да купя. Че това ме притеснява. Пише, че му е студено на тоя пич. Ама... Аз съм го настроил на автоматично. Много странно. Пак ти претенциозните. Този пък му е студено и то няма угодия. Какво да направя? Мислех, че на автоматично ще бъде най-добре. Ма явно не е. Така, добре. Да купим вентилатори. Ще поръчам 3 за всеки компютър. Парите за конзолата не ми стигат в момента. Бакши ще да взема малко. Този ще го бият ли? Не, няма. Аха. Ей, 2 долара не ми стигат. Аз пък днес харча само до дъно. Готово. Имам ги тия 2 долара. Давайте да поръчаме машината. Ало, робот. Чистиш ли, бе? Абе, някой да не ми открадам робота. Моля. Робота не чисти. Остава с него. Би трябвало да работи. Странно. А, ето го, бе, сети се. Червей малък. Вентилатор. Ще го поставим... То пак сега как да го поставя? Що се смали изведнъж? What? Добре, ето така. Ще го пустим да духа. Какво да се прави? Май взех твърде много обаче. Ето така нататъка. Леле, побъркаха ме. Стреляй, убивай. Този ще го сложа ето тук да духа на готвача. Така. Имаме още малко до затварянето. А така, бакшишчето. 400, красота. Я гледайте. Ще стане много яко, като ги наредя и тъй. Оценката... На всички ме студено. Този какво говори, бе? Добре, ще го затопля. 22 градуса. Те по потници ходят нашите. Пак е засмърдял, ей! Смърдливци, капете се! Няма да ви дишам потта. Аз съм събрал 1700. Дори не знам кога са дошли тия пари. Хайде, бе! Това ще копае ли? Значи на 0,36 беше сутринта, в момента е на 87. Е, добре!
Някой го чух как отиде до туалетната. Браво, браво. Тази много неудобно е застанала тук. Те хората направо минават през нея. Реално мисии и някакви по-странични неща свършат много бързо. Тук видях, че има нещо, което е за залози. Ха, за казино. Къде има казино? Аз също не съм разгледал всичко. Има и тъмна мрежа, в която не знам как да вляза. Път ето тук. Айде ще отидем на клуб. Как се влиза? $100 за влизане. Добре. Уха! Майко мила! Уля-ля! Мога да си платя за стриптизьорка? Има и... Аха, ето ги машинките! Ясно! Еми, хора! Мога да седна тук. Предполагам стриптизьорката ще дойде тук да ми танцува. Това ще го запазя за следващият път. Няма да бързаме с абсолютно всичко за един епизод, така че следващият път отиваме на стриптиз, или по-скоро ще си викнем стриптизьорка и ще играем на машинки. Охо, то е 2 часа, време да затворим и да вземем последните пари от хората. Надявам се този епизод да ви е харесал. Ако е така, искате още на тази игра, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и разбира се да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път.